Бих искал да ви покажа как изглежда един стандартен доминикански курорт. По принцип има доста вилички, разпръснати сред много добре поддържана зеленина. Тая лека с мен води към плажа. Тук има едно малко голф игрище. Насякъде са барове и заведения. Като цяло доста добро впечатление прави хигиената и много добрата поддръжка на самите зелени площи. Като това, което най-много ми харесва на мен е, че рядко можеш да видиш някакъв голям хотел под формата на сграда, на блок, в който да почиваш. Повечето са на принципа на отделни вили или отделни къщички. Ето тук има такива интересни, примерно. Тази зад мен е може би най-голямата сграда, която мога да намеря в комплекса. Такива има десетки, ако не и стотици. Много е голямо мястото. Казва се Баваро Бич и се намира на един от така по-известните плажове в района. Да, тук исках да ви покажа едни по-луксозни бунгалца, където човек се разполага с собствено басейнче пред бунгалцето. Аз не съм настанен в такова, моят хотел е по-обикновен, но доста просторна стая, има вана вътре в стаята, което е интересно. Човек може да падне и да си чупи главата, ако не внимава, защото се намира в средата на стаята. Не съм я ползвал и едва ли ще я ползвам. Поддръжката е доста добра, всеки ден зареждат с кафета, чайове, такива неща. Пълно се такива шадраванчета и градинки. Ето тук ще ви покажа много красиво нещо също. Радвам се и на един изключително приятен облачен ден. Дори не се нуждае от слънчезащитен крем, за да се разхождаме с комплекса наляво и надясно. Много пътечки, много приятно за разходка. Няма къде да отидеш, ако напуснеш затворения комплекс, но пък за сметка това е толкова голям, че може да се обикаляш из него цял ден и пак да не ти омръзне, пак да има места, на където не си бил. Ами това е. Поздрави от Баваро Бич, Пунта Кана, Доминикана.